благодаря. Аз чувствах се добре за нивото, което съм. Имам развитие, което се забелязва и в приятелите ми. Прави впечатление, че повече говоря, по-правилно говоря. Така че за мен е още едно постижение, предизвикателство постигнато, цел постигната и съм доволна. И много се забавлявах и ми беше страхотно приятно с вас двете. Да, и на мен също. Здравче, много ти благодаря за всичко, което така се опитваш. Въпреки, че не знам много неща, моите приятели също забелязват, че има промяна в мен и поне се отпускам и... Но загуби страха, да. Аз преди говорих, но наистина някак си придобих по-голямо самочувствие. Полвахме се, маги, всичко се. Да, и се радвам, че се запознах и с двете ви